се е кръстил, пред която гръб е превивал, на която се е молил, откак се помня. Заедно с вярата и паметта си, нашият народ най-много е пазил от враговете си хляба, защото и духовният ни живот, и песента, и свободата ни започват с хляба и с него свършват. Защото любовта към хляба е любов към човека. В този хляб, дето днес го изпичаме, пшеничен и духовен, сме умесили не само трудностите от миналото, но и всичките надежди за бъдещето. С него се храним днес, ще храним и утрешния си ден, и децата, и внуците си. Хлябът на народа ни, българският хляб. С любов и вяра прекланям се пред тази земя, родила го, и помня на дедите ни завета. Никой не е по-голям от хляба. Коледният концерт представиха прекрасните малки и големи танцори от детски фолклорен ансамбъл „Българче“, младежки танцов ансамбъл „Браво“ и оркестрантите Желязко, Боби, Стайко, Чавдар, Калин и Боян. С ръководители Станка Иванова, Иван Добрев, Десислава Стойкова и ръководител на хора Петя Григоров. Днес гости на нашия коледен концерт бяхте вие: Мария Григорова, председател на Общинския съвет Сливен; Веска Вълчева, заместник областен управител; Стела Костова, председател на Комисията по култура и вероизповедание; общински съветници, ръководители на фирми, наши родители, всички вие, наши спомоществователи и приятели. Цветя за прекрасните артисти от инженер Колю Милев, кмет на община Сливен; Десислава Танева, министър на земеделието и горите; танцорите от клуб Хоро при читалище Хаджи Димитър; цветя и картина за ръководителите Станка Иванова и Иван Добрев от децата на ансамбъл „Българче“. Пожелаваме на всички весела Коледа и щастлива Нова година!